5, 4, 3, 2, 1. Слушай са, вие гледате Fire Stage! Адска машина! Здравейте, вие сте с Fire Stage, до мен са Brigit Beck, много ми е драго момчета и се радвам, че са на Hate City Fest 2013 и предполагам, че този фест няма да е същия без вас. Кажете ми, много важно да разбера какво искате да си върнете, това е много важно. Искаме да си върнем, искам да си го върнем на всички, това е много важно. А всички ще страдат малко или много. Не, в смисъл идеята е просто за олдскул вълната, нали, това, което всички сме изградили едно време като сцена, просто да уважаваме по същия начин. Това е горе-долу идеята. Ефим факта, че сте супер политически настроени в добрия смисъл на думата и се опитвате да събудите хората, което мен лично адски много ме радва. Идеята е за морал, то мания е политиката. В смисъл, ляв десен няма никакво значение, разбира се. Има предвид като поведение и като маниер на поведение и на отношение. Хората трябва да са истински, няма значение дали си политик, какъвто ще да трябва да са истински. Това е, няма значение другото. Много социална насоченост в текстовете. Кажи нещо по-така конкретно към какво са насочени те. Ами то това е идеята по принцип на Bring It Back. Тя винаги си била, даже Ники едно време, когато се събирахме да правим бандата, беше ама нали текстовете ще бъдат социално насочени. И то 5-6 години даже с Ники почнахме от начало, даже съвсем друг състав репетиции. 6 години даже съвсем, може би. Не, после беше с тебе, когато. Това беше вече задействан проект тогава. Ема то винаги било, нали ще има такива социално насочени текстове, защото аз такива искам, нали, да си е нашото си. И
То си е нещо. Хардкора винаги е била музика, която е насочена към хората и към нещата. В смисъл така винаги е била ангажирана по някакъв начин социално или политически или въобще смисъл. Въпреки хардкора, човек трябва да има послание във всяко нещо, което прави. Посланието да е във всяко нещо, което човек прави. Тоест хората почват да се събуждат най-накрая, надявам се. Еми, надали изведнъж и Въпросът е в морала. Трябва да има един санитарен минимум на морала, който да спазва по някакъв начин. Има неща, които дразнят всеки, нали така? Тебе те дразни на улицата, че е пълно с простаци, него го дразни нещо друго. И да има един санитарен минимум, който трябва да се покрие. И текстовете са за това. Най-общо казвам. Много се радвам, че имате послание, защото според мен без това нещо нещата няма да върват. Щом сме хардкор група, трябва да има посланията. Няма послание, какво правим? Може би нямаше да бъдем това, което сме. Аз и другите са много важни, но мечката е конската сила. Коня. Чакай сега, значи това е, нека, решете го, мечката кон ли е или какво той е? Аз го виждам, че е човек от плът и кръв. Газела. По-популярен е като мечката, но всъщност е коня, който дърпа групата напред. Бавно, но все пак. Между другото, супер мъдра мисъл. Поздравявам се, което. Аз толкова го харесвам. Казах си пред хора какво харесвам. Искаш обич в ефир. Ето ти, айде. Виждаме някаква брутална обич. Това са Bring It Back. Те се обичат супер много. Обичайте себе си и вашите приятели. Гледайте Fire Stage. Да не сме хипари. Последна песен специално за панкарите. Антиключе за себе, за пиране пиво. Всички наши момчета, Жанен Суси. След като се напили, всички на пачата на Суси. Както и вие движение, моите момчета. Здравейте, ние сме Last Hope. Тук сме на ежегодното вече издание на не знам кое подред Hate City Fest. Това също така, този концерт е и финалният концерт за едно турне, което направихме с Vendetta, Last Hope и Vendetta из цяла България. По случай издаването на този сплит, който всъщност излезе юни месец, сплит диск Vendetta и Last Hope. И тогава, когато излезе този диск, направихме първото турне и тъй като то премина доста успешно и ни хареса навсякъде, решихме да направим втора част зимата.
И сега е финала на тази втори част в София. То съвпадна с фестивала, с ежегодния, както казах. И днес, освен всичко друго, ще снимаме кадри за клип на това общо парче, което записахме заедно с Vendetta Last Hope и Vendetta до дъно. Всъщност клипът ще бъде записан и ще има кадри от други локации, но днес ще снимаме концертни кадри от София. А иначе Hate City е още една традиция, която започна преди години, който ще може да каже малко повече сега. Да, то по принцип историята на този фестивал е, че когато веднъж се провали един варненски фестивал заради тъпия кмет, по принцип, който вече не е кмет, за щастие на всички. И тогава, когато се провали един варненски фестивал, ние се прибрахме тук с чиката неудовлетворени и си казахме, бати, трябва да го направим в София. Да си почнем да си правим такъв голям фестивал есенен в София, защото по принцип ние си правим всяка зима Ексмаса. Но тогава решихме да почнем да правим и есенен фестивал, който преценихме, че песента на Vendetta Hate City перфектно пасва за име на въпросния фестивал и така го кръстихме. И от тогава вече година след година си минават така годините една след друга. И вече загубихме бройката, кой подред е това Hate City. По принцип винаги сме правили на есен нещо, защото по принцип най-дълготрайното събитие, което правим още от началото на нашата дейност като организатор на концерти, Hardcore Xmas още от 99-та година и тази година ще е на 13. Но винаги имало на есен такова софийско събиране. Това беше... Не, преди това имаше също, но по друга форма. Но да, Hate City, малко си измести времето, преди го правихме по-рано, сега няма значение това, да се случи. И вече напоследък много концерти почнаха да се случват, много фестивали. На времето бяха по-малко и по-лесно можеш да си определиш някакво време. Сега изведнъж се оказва, че ти решаваш да правиш фестивал. В това време обаче идват някакви 4 други групи и така нататък и просто вече няма как, трябва да се съобразяваме с... Както днес има още поне 3 метал концерта и всякакви такива екстремни концерти в София и това ни радва, че все пак е нашия концерт, има доста хора, така че всичко наред. Все пак всичко окей. Never again!
Здравейте, ние сме Last Hope. А вие гледате Fire Stage по Box TV. Видеото се снима от нашия приятел Радостин Съдев Шошо, с който всъщност заработихме с Last Hope за предишните два клипа Life is Someone Else. И сега за това парче отново с него ще снимаме. Както казах, не само ще има концертни кадри, всъщност концертните кадри ще са една малка част от това видео, но няма да издавам от кухнята. Не, че има голямо значение. Тайната съставка няма да По-добре все пак да има някаква изненада. Ще е интересно за нас, по принцип тази песен е един много интересен експеримент, защото за първи път правим, всъщност и други групи са го правили, но в нашия кръг за първи път две групи се събираме и правиме парче заедно, свириме го заедно, записахме го заедно и съответно на клипа всички ние ще участваме. Това не е много често срещано явление, две групи в едно парче. Така че за нас това е гордост един вид, и ние сме изключително близки, може да се каже, че отраснахме и в сцената извън нея заедно, така че това е естествено... Това парче е такова един естествен завършик на нещо, което е дълго. Надявам се да не завършик. Не, естествено, не край, казах завършик, не край. Завършик на нещо. Да. Да, не става просто, че да. Казах, просто има и отношения. Може би това е едно ново начало. Супер. Ясен ли е лайнъпа за епизодът, смисъл? Да, ясен е на 95%, но има още 2-3 групи, които трябва да се учнат. Като цяло всичко е ясно, до няколко дни ще обявим групите. Всъщност датата е ясна 26 декември, пак ще бъде тук в микстейп. Предполагам, че когато вече хората гледат този видеоматериал, групите вече ще са обявени. Ние сме Urban Grey и вие гледате Fire Stage! We
Здравейте, вие сте с Far Stage, намираме се в Mixtape 5 и в момента сме на Hate City Fest с Urban Grey. Здравейте, момчета! Много ми е драго да ви видя. Имам един въпрос, понеже си мисля, че се чувствате между хардкора и метала, къде е средата в Urban Grey? Няма така. Мина от ляво на дясно, от дясно. В смисъл, не се стремим да поддържаме някаква среда. Както дойде, каквото се случи, парчето такова. От хардкор сцената ли се чувствате или от метал сцената? От коя страна сте, така да се каже? Аз лично повече от метал. За тях не знам те да кажат къде. Метал, хип-хоп сцена в България. Ни възприемат като музика и хардкора, сигурно, не знам. Който ни харесва е наш. Сме неговите хора, значи. Какво предстои много около вас? И да изкараме накрая албума. Някъде трябваше да е този месец, ма като гледам, сигурно няма да стане, май за други, евентуално най-накрая да го вземем да го свършим, че стана албума на живота още малко. Кога се очаква точно да излезе? Да ни кажем, че има още много малко работа по него.
другия месец, примерно, всичко да е наред и да няма някакви изненади и да е готово. Ще бъде ли съпроводен с турне в България? Ако си направим, ще бъде. Ама сега това е нещо, което не го мислим за момента още. В смисъл, със сигурност ще трябва да направим нещо. Очакваме ли след албума и клип към някои от парчетата? Надявам се, да, със сигурност. Крайно време, тъй като нямаме клип официално заснет. Клип. Ще трябва да направим и това. Време е да се случи всичките тези неща. Какво послание ще искаш да изразиш от името на групата към феновете и към всички останали групи, които става вече? Ти ме разби. Да слушат музика, да се кефат, да съпортват българските банди, защото е много важно. За да има български групи, трябва да има фенове, иначе не става. Кефеци, вие гледате Far Stage, ние сме на Hate City Fest, йоу! Всички, които са лоялни към това, което вярват.
всички момчета от София, които ни следваха, които дойдоха в Пловдив. След една квеста от всички хора, които пътували от цялата страна за това шоу. Една квеста. Пашали за гора! Здравейте, ние сме отново тук в Mixtape 5. Hate City Fest 2013 продължава. До мен са Вендета, най-яката хардкор банда в България, лично за мене. Момчета, споделете впечатлението от цялото обикол, което направихте с сплита с Last Hope. Аз съм доста доволен от турнето. Позабавляхме се добре. Благодариме на Варна, Русе, Бургас, Пловдив за съпорта, Букурещ също така. Къде бяха най-бруталните партита? Аз бих казал Русе и Бургас, да. Пловдив също не беше лошо. Навсякъде беше много хубаво. Аз трябва да споделя моя лично впечатление, че много се радвам, че хардкор банда като вас подпомага цялото скейт движение, цялата underground сцена и според мен благодарение на вас много неща се случват. Какво предстои около вас от тук нататък? Шута може да каже повече за това, което предстои около Пирания и доста по-активен проект от Вендета. Шута, кажи ни сега за Вендета, вече с тебе направихме интервю с Пирания. Да, за Вендета сега свирим на Hate City Fest днес и до края на година ще имаме само още едно шоу на Hardcore Xmas 26 декември. Преди това обаче правим едно турне с Пирания от 27 ноември до 1 декември, 5 града, София, Русе, Варна, Бургас, Стара Загора. И горе-долу това е до края на годината, какво се случва с Вендета и с Пирания. Понеже нов албум ще направим. Да, до година нов албум. Имате супер така дълбок, голям поглед върху нещата. Какво се промени в хардкор сцената от близкото минало и от доста отпреди това? В добра насока ли стръгнали нещата според вас? Аз като цяло не обичам да се вглъбявам по такива теми. Сцените си върват по един такъв нормален начин. Понякога са силни, понякога са слаби. Всичко е един голям кръговрат. Мисля, че нещата се случват, идват банди, има нови групи, свири се. Да, това е смисъл, нещата са както са и това е, няма какво да плачеме дали са добри или са зле и така нататък. Обикновено, когато на такива събития така идват доста хора, имате ли впечатление, че хората все повече заребяват по тази сцена и се някакси с отношението си подпомагат това нещо? Винаги има нови хора, винаги има отлив, винаги има спад, смисъл, има си някакъв кръговрат, както Дизо каза. Смисъл, нещата си върват в естествения ред. С един път има нови хора, някои вече не идват по шоуто, идват други, сменят се и това. Горе-долу. Ние плюс това сме вече доста така стара група и не можем да кажем какво реално в момента бута новите, които са в сцената. Защото нас нещо ни е кефило, са новите ги кефи сигурно нещо друго и затова някакси не можем да кажем дали е по-добре или е по-зле. Всичко е така както... А когато, така да се каже, прохождахте, имаше ли групи и банди, които съпортят или имаше ли хора, които седят зад вас и да ви подкрепят през цялото време? Разбира се, че е имало, винаги е имало. Имало е хора, дето са организирали концерти, имало е хора, които просто са правили тази цялата сцена, намирали са музиката, защото тогава нямаше интернет да се сваля. Споделяли сме, някакси може би беше много по-такова фейс-то-фейс комуникацията. Сега, с социалните мрежи е съвсем друго нещо. Тогава беше много по-сплотено. Самата хардкор сцена беше, всъщност комуникацията в нея беше лице в лице, което е много
Нали, там, който има най-много записи е, нали, най-отворен и съответно всички му имат респект, защото той ги е намерил, дава ги на другите. А сега, нали, всеки може да даунлоудне всичко от интернет и да дава къл, нали, на всички други, без да е реално. Но това си времената, нали? В смисъл, то във всяко едно отношение е така. Момчета, благодаря ви. Владете батите, пазете се в погото, гледайте Far Stage. Аз съм с Венздета. Чао! Здравейте, ние сме Outrage и вие гледате Fire Stage. Така е. Са Outrage, които са участници в Hate City Fest 2013. Момчета, виждам, че има някакво раздвижване много интензивно във варненската сцена. New Day Coming, ги видяхме скоро, им взехме интервю и много се радвам, че една готина варненска банда като вас е тук на Hate City Fest. Вие как се чувствате тази вечер? Супер! Какво очаквате да видите тази вечер? И мисля ли, че най-накрая хардкор сцената е обединена повече от всякога? Ами, не знам, не мога да навлизам в водите на хардкор сцената, защото те са много обширни. И не знам дали е обединена в никакъв случай. Може би. Не, то винаги е имало някакво обединение, така или иначе, но тя според мен е изключително различна. Във всеки град си има някаква стилова насоченост и някакви групи. И така, ние винаги сме се свирили това, което се свирили. Видяхме да се видим с приятелите от Vendetta и Last Hope, защото не се знаем отдавна и по-скоро така го приемаме, не толкова да посвирим заедно с приятели. Който си един своеобразен празник, предполагам за вас, приятелски кръг, събирате се най-близките хора. И без друго свирим доста рядко последните 5, 6, 7, 8 години, така. Момчета, вие не ме си имате на сериозно и искам да бъдете сериозни, много ви се моля. Напротив, ние самите не са взели на сериозно. Там е проблема, може би. Виждам, че сте супер така хумористично и забавно настроени. Кажете ми какво предстои около вас, нещо, което мога да очакваме скоро, да чуваме или да видим. Имаме, нови песни, имаме 3. Български албум в твърдата музика изобщо някога правим. Който ние ще запишем и ще издадем. Кога, обаче не се знае. За първия ни албум ни отне някъде към 10 години, за този нямам идея. Значи, момчета, очаквам до пенсия третия албум да излезе, нали? Нека си поставим някакви граници в този живот. За 50-та ни годишна смятам, че ще... Да. Около пенсионна възраст да чакам от Outrage златния албум с златните хитове. Да. Ами да. С темповете, с които измисляме песни, няма да е много скоро. Това не трябва да ни отчаява, разбира се. Нас нищо не може да ни отчаява. Да проверяват често в профилите ни. Не, че нещо ще се случи, но все пак ще има надежда някаква, че нещо може да сме пуснали някой нова песен. Очаквате неочакваното, това са Outrage, гледайте Far Stage.
Здравейте, ние сме от Крю, а вие гледате Fire Stage TV. Датата е 9 ноември и днес се навърши от 5 години от излизането на първият ни албум, като открил We Are What We Are. Повода да се видим днес всъщност е това, и както и концерта, който ще направим до вечера в Тънка червена линия. Искаме да ви разкажем малко повече за това какво се случи през тези 5 години, как тръгнаха въобще нещата. Всъщност 2008 година за нас беше някаква врата, може би по-скоро не като група, ами като хора, може би мога да кажа, че е била някаква духовна врата, защото тогава на 1 август навършихме 10 години като група, откакто сме заедно. И годината беше много трудна поради това, че сами работихме тогава по дебютния ни албум като Открил, защото решихме тогава да сменим името. И в крайна сметка няколко месеца по-късно, след като направихме тази промяна, успяхме да изкараме и дебютния си албум We Are What We Are. Отвори доста врати, май като цяло. Мисля, че да, този албум за нас беше някакъв тип проби в България, нали? Не искам да звучи помпозно, защото такова нещо в България няма. Не беше с идеята да е пробив, като го правихме. Принципно беше с идеята, че сега ще направим ето това, пък който иска да го слуша. Всъщност за нас тогава периода беше общо взето показване на средни пръсти и на каквото е било. Защото си казахме майната му, в крайна сметка, така или иначе няма кой знае какво да стане в... Няма кой знае какво да стане в България, нали? Не можеш да станеш Стинг или Майкъл Джексън. Миле Китич. Че сме с размерите на малко китайско село, няма как да стане. И всъщност тогава си казахме fuck off, свириме и правим абсолютно каквото ни кефне, пък да става каквото ще и това името е такова, We Are What We Are. Именно, да, всъщност става бързо. Петилетката бе преизпълнена според мен. Тройно. Започваме да работим по четвърти албум тази зима. И трета студио. Да няма трета студио. В рамките на тези 5 години всъщност решихме да направим своя звукозаписно студио, след което се наложи да се преместим, направихме второ такова. И всъщност добре дошли в Urban House. Това е нашата крепост, така да се каже. Както известно още. И почти сме свършили с ремонтните дейности. През годините много някакси се донапасвахме и свикнахме да сме заедно и се приемаме. И ще се донапасваме, защото сме още на по 20 и нещо. Да. Да, но погледнато, може би това е основното, което ни крепи. Най-готиното е това, че откакто всъщност се случиха нещата през 2008 година за нас, още повече хора се присъединиха към нашето семейство и всъщност то става все по-голямо и по-голямо до ден днешен, което ни кара да чувстваме, че наистина това е вярната пътека, че сме на истинския път. Трябва много работа просто. Със всяко едно нещо, което хванеш. Нещата върват по някакъв начин. Трябва копане. Само се къл не става, трябва и работа. Ами има един момент наистина, че в момента в България, като започнаха да се случват повече неща, имам предвид, излезаха много готини български банди съвременни, смисъл. И то не говориме в метал отношения, ами въобще експериментални проекти и така нататък. Звука се подобрява. Нали, проблема е, че все още местата, на които българските банди трябва да свирят, т.е. клубовете в България,
са на доста примитивно ниво като условия и то не говоря за заплащане и тем подобни, говоря за това, че сцените са малки, помещенията са неадекватни, апаратурата е скапана. Тоест, казвам го не за друго, защото много хора, примерно, се оплакват след концерт или по време на концерта. Не се чуваше, това звучеше ужасно и така нататък. И да, в крайна сметка, всички ние правим каквото можем и даваме всичко от себе си, за да самите ние да може да представим това, което искаме и да звучим по начина, по който искаме. Но всяко нещо с времето си, аз продължавам да твърдя, че в България нещата се случват много по-бавно и много по-трудно, просто защото няма ноу-хау, т.е. няма кой да ни научи и ние постоянно трябва да преоткриваме топлата вода, което пак свалям шапка на всички онея хора, които продължават да се борят и в крайна сметка да влагат усилия в това да развиват българската сцена по един или друг начин, независимо дали са банди и собственици на клубове. Но готиното на сцената реално е, че освен, нали, че все пак има някакви места, където мога да се докара хубав звук и така нататък, но като цяло продукцията на бандите се дигна, в смисъл, че излизат първи запис, който звучи добре, правят първи клип, който е готин. И в смисъл просто много по-бързо почнаха да се развиват нещата за бандите, които сега излизат. Защото ние като почвахме беше доста по-тегаво да докараш хубав запис. Абсолютно ние сме минали през школата сурфейките. В днешно време примерно младите музиканти малко пропускат тази схема, сурфейките и кремонките, което няма нищо лошо. Което е най-якото, всъщност има да го кажем. Условия да се развива. Има и хубава страна, но има по-добри условия за развиване. Сега това е положението. Не, в крайна сметка истината е една, че ако човек е искрен в музиката си, в отношението си към другите, това, че примерно няма най-перфектни инструменти или че няма най-перфектното място за свирене, това не може да маскира един откровен пауър, т.е. едно откровено отношение. В крайна сметка получаваш това, което си заслужил. Колкото си работил за него, толкова ти се връща. Да, истината е, че човек... Така са и клубовете. Може да не стане веднага, но в един момент винаги всичките нерви, усилия и всичко, което си вложил, ти се връща обратно по един или друг начин. Било то в музикално отношение или в живота ти като цяло. Правиш повече неща, получаваш повече. За да получиш, трябва да дадеш. Да си учил.